Здравейте, потребители на YouTube, аз съм GTR. Днес ще си продължим Far Cry 3. Това е епизод 2. Последния епизод завладяхме една база, ето я. Този епизод надявам се да не минавам мисии. Не знам какво да правя. Просто ще се разхождам из града. Тук има кола. Охо. Трябва да я репейна, обаче нямам инструмент. Ето там има кола. Ето, качихме се. Няма да гледам карта, просто ще си карам до където стигна. Ако видя нещо интересно, ще спра да го гледам. Последния епизод си бях купил оръжие, т.е. предишния епизод. Майче, прегазих един от нашите. Опа. Съжалявам, но батерията ми пада, както в повечето епизоди се случва. Стъклото ми се щупи, както видяхте. Както виждате по-скоро. Мисля да отида да завладея кола, намира се пред мене. Ако тази вече не е завладяна. Ау! Време да си изпробвам оръжието. Айде, слизай по-бързо! Слизай по-бързо! Нека се превържем. На кой съм да умреме? Къде си? Гледайте го, аз се крия зад колата ми и той се крие. Нека ги претърсим. Не искам. Всъщност мога да им взема оръжието. Граната, 11 пари. Не видяхме край. Поеми това. Те умряха, бе. Както си спомните от миналия епизод, звука малко ме закъснява, но се свиква. Да си сме, нали, с АК-47? Не, го взема. Нека претърся този. Пари. Друг за претърсване има ли? Не. Добре, продължаваме. Там долу става нещо. Явно нас ще се бият срещу лошите. Да. Тук някъде има лоши. Ето ги. И двамата ли ги убих? Там има още двама. Сладки, супер. Или без сладки. Ей, ще взема лодка. След като ги убия. Сега сигурно ще ме убият. Не, превърнахме се втори път. Какво се случи тук, що? Разбрах. Явно това куче е Супермен, че го подхвърли до небето. Не, искам да се превържа. Там има прасенце, което се удави. Такъв е живота. Раждаш се и се давиш. Искам да се кача на лодката. Нека потегляме, че
Тук стават много шантави неща. И вече ни видяха. Още ли е жив, бе? И другите ще ги остава. Нека да тръгваме. Лодката е доста бърза. Първо кучите Супермен, после прасета се давят. Това лоши ли са? Да, лоши са. Може би? Да, лоши са. Нека им взривим лодката. Елата тука. Не. Добре. Там отзад има още нещо. Там става нещо интересно, ще да плувам. Вау, това не го знаех. Въздух. Експлозия. Какво се случва там? Нека презаредим. О, тук става битка. Нека ги убием в гръб. О, варан. Варана ли е взривил? О, трябва да взема кожата на варана. Казах кожата на варана. Скин. Ето. Има някой зад нас? Нека метнем граната. Къде е? Ето го. Какво можем да си крафнем с кожата на варана? После ще проверя. Скоро може би ще ми падне батерията, така че това ли е избухнало, леле? Така че... да, батерията ми е на 4%, така че мисля да ги убия като за финал. Веднага, щом си заредя телефона, ще направя още един клип. Добре, помогнах на нашите. Струва ми се ли нашите са еднакви? Хей, ти си като онзи там. И ти. Вие тримата сте като онзи там. Ще ви открадна колата. Ти ми открадна. Имам граната. Довиждане. О, не, онези там. Нашите. Те са клонинги. И патроните ви свършиха. Нека тичаме към водата за финал. И се махнем стъкло във водата. И махнем още едно стъкло. Нека плуваме. Както казах, веднага щом си заредя телефона, ще продължа. Така че всичко това ще е за този епизод. Рибки. Всичко това ще е за този епизод. В следващия епизод ще се продължа. И довиждане. И абонирайте се, харесайте ми клипа и чао!